Антона, здравей и честито за успехите. Кое те запали по плуването и кое ти хареса в този спорт? Ами, плуването ме запали майка ми, първо. Не ми се тренираше в началото и изобщо не ми харесваше, понеже ми беше много страх от водата. Но след това и моите треньори, Стоян и Соня Стойчеви, ме запалиха по спорта. И целият спорт ми харесва като цяло, самата вода, всичко. В смисъл, самата динамика на плуването, всичко. Състезаваш се в стил буст. Да. Ти ли го избра или просто треньорите решиха, че там си най-добре? Ами, първо почнах да плувам крол, нали, както всеки, но след това явно треньорката ми реши, че имам потенциал на бруст и реши това да ми е основния стил. И така почнах да плувам само бруст. Знаеш, че това е най-успешният стил в българската история на плуването. Да. Там през 1988 година в същия стил Станя Богомилова става олимпийска шампионка. Да. Мечтаеш ли си ти някога да, поне да се качиш на подиума на олимпиада? Да, разбира се, че винаги съм мислила за олимпиада и сериозно състезание. Но това, разбира се, времето и тренировките ще го покажат. Успех ти желая! И ти!